Открийте NAD Plus от Grevia за повече енергия и младост. Нашата формула поддържа клетъчното здраве, помагайки ви да се чувствате и изглеждате по-добре. Изцяло натурален, веган и без ГМО за вашето благополучие. Подобрява нивата на NAD Plus в организма, насърчава клетъчното подмладяване и възстановяване, забавя признаците на стареене на клетъчно ниво, поддържа митохондриалната биогенеза, действа като активатор на сиртоиновите протеини, засилва клетъчния метаболизъм на глюкозата и липидите, насърчава здравословния имунитет с напредване на възрастта, намалява риска от метаболитни заболявания, подобрява физическата издръжливост, поддържа производството на клетъчна енергия чрез митохондриите, подобрява устойчивостта на невроните, отговорни за реакцията към стресови условия, спомага за поддържане на доброто здравословно състояние и младежки вид на кожата и косата, притежава хепатопротективни и невропротективни свойства, дължащи се на антиоксидантите, които са част от химичния му състав, има силно изразено противовъзпалително действие, като потиска фосфорилирането на транскрипционен фактор NF-κB и инхибира индуцираните от тумор некротизиращ фактор алфа-възпалителни процеси. Подарете на тялото си уважение, дайте му нещо истинско, живейте в синхрон с природата, ползвайте превантивно, не чакайте дълго, живейте здравословно с Grevia.